Да. Избързах с залагането, бе. Трябваше да заложиш от шорта. Ереш. Така ръщо за моя точка ни трябва. Това да ги бием, иначе. Може да завършим наравно. Взимайте бомбата и идвайте, айде. Дай ми снайпера. Бота. Бомбата, пичува. Бота и бомбата някой вземе. То ние сме живи. Мъртво тока. Браво. От вратата идва един. Кой е? От тази тук не. Залагай на деба! Кой е бомбата, бе? Саре, бе! Какво, бе? Това било топ. То бе, дай ми това водки. После. Бота е с водки. Да. Виж. Аз нямам оръжие, бе. Аз имам. Сейф? В тунел е. Аз ще ме препълни всички такива била. Го ръшен в тунела. Вземи ти после на топите водки. Ръшен с този бот, бе. Аз ще го ръшна отдолу. Вземи после на топите водки. Ако умра. Нашата база. Айде го пикнем. 1, 2, 3. Браво. Изи. Не трябва да малко. Кой вземе пъткия? Аз ти виждам. Не. Играеш ли до година? Дайте му. Само един. Кой е жълтия? Седъчка. Дай влизай. Един гледа се излиза 4-мата. Кой мира? Дай го стреля. Вземи бота бързо. Горе на мира дясно. Браво. Оно на шорт. Но шорт и мид. Имате от мида. Дай свърни. Защото бяга оттам, ако можеш. Идвам ти помагам. Защото той тук. Ще му помагам на шока. На мида, внимавай. Дай, Макса от тук, Макса. Трябваше лонга да идем. Още не е късно. Да. Ако искате да заобикаляте през нашата. Чакай, мятам флаш и давай. Не тръгва още. Ау, на малко е! Майка му да е, бе, ляво! Не тръгва с шок. Чай, с шока пробваме нещо. Добре, дайте би вече. Макса, аре! Бомбата е в тунела. Двама на би! О, но! Гайте на! Влизайте на би, влизайте. Влизай. Найс. Аз ги оправихте бързо. Дай заложим бомбата, давам тук. Пазите тунел. Той чака някъде кучето, да. Бота, споръчи се една си, бот спели. Тунел! О, леле. Идва! О, не. Скри се! Браво.